Много се радвам, че това е поредният проект, който ние изпълняваме успешно с община Пирот. За нас е пети подред. Хубавото е, че правим инфраструктурни проекти, които допринасят за развитието на спорта, на отдиха и здравословния начин на живот на младите хора в двата региона. По този проект в Монтана в момента се прави ремонт на градския стадион, тъй като имаше нужда от това. Изгражда се напоителна система на целия стадион, лекоатлетическа писта, осветление, което отговаря на футболния отбор на Монтана, за да влезе в РФГ. Това е много важно. Ние сме готови с нашия стадион. Той е вече готов, построен, реновиран и много се радвам, че тук нещата вървят добре. Площадката е готова и се надявам и за в бъдеще, и в следващия програмен период поне два проекта да имаме общи.